Re-Energize. Здравейте! Аз съм Ева от Енергийна агенция Пловдив. Re-Energize Project обявява старта на клъстера Skills 4 HP. Инициативата обединява 5 лайф проекта. Клъстерът има за цел да обедини сили и установи ползотворно сътрудничество, да разпространява резултати от дейността си и да повишава осведомеността относно критичната необходимост от повишаване на квалификацията и преквалификацията в сектора на отоплението и охлаждането, особено в контекста на внедряването на термопомпи. С ускоряването на енергийния преход, осигуряването на квалифицирана работна сила е ключово за предоставянето на ефективни, устойчиви и ориентирани към бъдещето решения в цяла Европа. Очаквайте предстоящи дейности и анализи от клъстера Skills 4 HP. Енергийна агенция Пловдив поздравява всички медици по случай Световния ден на здравето. Благодарим ви за изключителния професионализъм, устойчивостта и хуманната мисия, чрез които вдъхвате сигурност и надежда на нашето общество. Пожелаваме ви здраве и нестихваща енергия в благородния ви път, бъдете признати и ценени. Благодарим ви, че бяхте с нас. Водещ Ева.